края на месеца до края на юни за един месец започва фестивалът на имерсивното изкуство Неонавтика. При нас в аванса организаторите му Михаил Димов и Златина Толева, които са създатели на Театъра на сетивата. Здравейте! Привет! Здравейте! Всъщност Театъра на сетивата, фестивал на имерсивните изкуства са свързани по някакъв начин. Какъв е той? Това е всъщност един фестивал, който отбелязва 20 години от нашата творческа практика, в която сме създали много различни артистични формати, като общото между тях е, че активно въвличат публиката в творческо взаимодействие, в общуване. И всъщност в рамките на този фестивал ще представим 14 различни събития, част от които е Театър на сетивата София с 2 представления, но също ще има и други въвличащи публиката в действието формати, като сетивни вечери, амбиент концерти и различни практики творчески. Ние сме говорили за Театъра на сетивата с вас, защото това е нещо доста ново за България. Почти 20 години вече. Да, но все още остава ново. Ново за масовата публика, така да кажем. Да, това е коректното. Използва се този термин имерсивен. Какво значи имерсивен? Въвличаш публиката. Ако в традиционния театър публиката или в киното публиката удобно стои на един стол и наблюдава и съпреживява какво се случва на екрана или на сцената, при имерсивните или въвличащи публиката изкуства, публиката става част от самото действие, от взаимодействието. Например... Това не е ли много стряскащо за зрителите, защото те идват да си почиват, да се наслаждават на изкуството и винаги в един момент казват, хайде сега ела тук на сцената. А не, то няма сцена. То няма и сцена, още по-лошо. Това е всъщност по-отпускащо, понеже няма такава голяма дистанция, каквато има в класическия театър. Има ли случаи, в който, например, зрители ви отказват? Например, казват, не, няма да се включа, не искам, срамежлив съм. Не, самата форма на това, което правим, изисква въвличане. В една традиционна пиеса, да кажем, на Театъра на сетивата, публиката влиза един по един на всеки 6 минути. И всеки от публиката тръгва по един път, на който се среща с актьорите и взаимодейства с тях лично. В този смисъл имаме съкровен контакт между публиката и артистите, който нито при киното, нито при театъра е възможен. Тоест това вече е изкуство, при което зрителя става главен герой и на вашия въпрос дали публиката отива да си почива, още от най-голяма древност смисъла на изкуството е в катарзиса, в достигане, в излизане от обичайното състояние, емоционално, мисловно, от разширяване. Всъщност, смисъла на изкуството е да разширява представата ни за себе си и за света. А в рамките на фестивала колко изкуства ще бъдат представени? Имаме... Защото има и музика, нали? Има и концерти. Тогава как ще се случват с публика? Публиката влиза, примерно сега този концерт, който предстои Deep Sound Station, той се случва отвъд думите. Т.е. публиката влиза в едно пространство, където първо бива гримирана с едни специални UV бои, тъй като самата зала е с UV осветление и всички хора вътре светят. Така че те сядат, дори лягат понякога, тъй като това се случва на земята с възглавници и с такива различни пуфове. Оставят си тялото удобно и се потапят в едно звуково пътуване. Но това е страхотно. Да. И много... Кои са музикантите, които сте поканили? Магдалена Петрович, виолончелистката, която много смело експериментира с електроника и виолончело, класическо. И ние имаме една група от, ние ги наричаме тишинавти. Тишинавтите, ние много работим с неологизми. Неонавти, тишинавти, неонавтика. Тишинавтите са изследователи на тишината, на практика. И интересното при този концерт е, че музикантите влизат 3 часа преди публиката, потапят се в този това музикално пътуване
И когато публиката дойде, вече те са в друго състояние на съзнание, в друго състояние на притихване, което през музиката се пренася и на публиката. Какви други изкуства? Имаме сетивна вечеря с затворени очи, така че там по-активно адресираме вкуса като сетиво. Имаме сетивни градски пътувания, които са такива преживявания в градска среда за откриване на града по един напълно нов начин. 24-часово тишинавско пътуване, което е нещо като своеобразен градски ретрит, в който хората наистина дълбоко се потапят в собствения си свят. Имаме 2 партита. С музика от цял свят. Не, те са танцовални партита с музика от цял свят. Всъщност сега на 30 май откриваме фестивала с първото такова Global Vision Circle парти, тъй като ние 12 години сме били диджей преди да правим театър на сетивата. Сме се занимавали с музика от цял свят. От Африка, Бразилия, Карибите. Самата дума неонавти, какво влагате в нея? Неонавтите са учени артисти, които пребивават през цялото време в необикновеното, необичайното, необозначеното на картите. Едно неосъстояние, в което човек е отворен за нови неща, да му се случат. Както ние с вас ще направим един експеримент. Казаха ми, че трябва да направя нещо, което наистина не знам за какво става. Вие ставате неонавт. Вие приемате да преживеете нещо напълно различно, нещо напълно ново, неочаквано. Нали? Да, правим го само. Нека да видим част от този театър на сетивата, който правите, и го правим веднага след това. И сега съм вече на другото място. Ето, вие вече сте неонавт. Вие скочихте в абсолютно неизвестното. Аз съм на вашето място, аз задавам въпросите, а вие трябва да ми отговорите на един въпрос. Да, давайте. Така. Разрешавам. Ако си представите, че езика, който говорим, вербалния език, след, да кажем, 2 седмици, всички ще го забравят, включително и вие. И думите, които чувате, които сега говорим, няма да ги различавате. Ще ви звучат като шепот на листа. Не може да разберете нищо. Но може от сега да си запазите 5 думи, чието значение ще разбирате и ще помните. Няма да го забравите. Кои са вашите 5 думи? Трябва да ги кажа или трябва да ги покажа? Да ги... ето това пък е още по-интересно. Неонавт в развитие сама. Точно така. Аз си мислех за казване, но може и с показване. Да, а пък вие ще разгадаете какво казвам. Добре. Аз обичам или сърце... Или любов. Любов. Да. Вас всички. Хора. Света. Да. Кое от всички? Вас, да кажем. Да. Усмивка. Колко станаха? 4? 4. И още една. Допир. Да. Докосване. Докосване. Да. Значи любов, докосване, усмивка, аз, усмивка и вие. И вие. Добре. Можем да направим такъв неонавски експеримент. Ние планираме като част от един наш бъдещ спектакъл. Ако всички хора изберат по 5 думи, дали няма да има голямо припокриване на думите
И дали няма някои думи, които много използваме сега в новините. Да. И въоръжаване, война. Дали въобще няма да излезат от речника и дали няма някои от думите, които вие избрахте, да бъдат избрани от большинството хора. Да, със сигурност ще има такова препокриване, да. И ако всички така чувстваме и мислиме по този начин, не е ли време да направим стъпка натам? Интересен експеримент предстои. Кажете само вашите зрители как да се ориентират, къде да намерят информация за целия фестивал. Ами нямаме много, доколкото разбирам. Трябва да закрием. Вие ще закриете, не аз този път. Добре. Но къде да намерят хората информация? Свободни ли са събитията? Платени ли са билети? Откъде се взимат? Да, всичко може да се намери на нашия сайт Театър на сетивата София. Там има пълна програма, като част от събитията са с вход свободен, за други трябва да има предварително купуване на билети и резервиране на час. Всичко е в интернет, аз давам думата на вас, за да закриете на първа камера. Да. Нека продължим този експеримент и всички зрители да станат неонавти. Ако имат прозорец в стаята си, да се изправят, да се насочат към него и с затворени очи да стигнат до него, след което да го отворят, много внимателно да стигнат, като внимават да не се блъснат в мебели, бавно, внимателно, да отворят прозореца и в продължение на 1-2 минути с затворени очи да обърнат внимание на звуците, на шумовете, на миризмата, на допира на въздуха, да попаднат в настоящето, в реалността, да излезат от транса на медиите, на шума, който имаме, да попаднат в реалността като малки деца, като за първи път. В настоящия момент. В настоящия момент, да. Неонавти. Неонавти, да станем неонавти поне за малко. Да станем неонавти, да. Благодаря. Поне за 1 минута. Аз ще го направя на обяд, защото на йога правя точно това. Благодаря ви. Благодаря и на вас. Довиждане. Благодаря ви.